Здравейте! Искам да благодаря на Боби и момчетата от Боб Строй, че извършиха ремонта на нашия покрив. Като ремонта включваше разкриване на текущият покрив, смяна на мембрана, полагане на топлоизолация, двойна скара, нареждане на нови керамиди и смяна на лучите. 4-5 дена момчетата на Боби се справиха изключително професионално и успяха да завършат целият ремонт, като ние останахме много доволни от свършената работа. Боби като ръководител на бригадата беше изключително отзивчив и взискателен към извършената работа. Той упражняваше цялостен контрол, беше постоянно на линия и по всячески начин показваше така доста високо ниво на професионализъм и изключително добро отношение към нас като клиенти. С него може много лесно да се общува. Той е винаги на страна и на линия да помогне с каквото е необходимо и винаги може да се разчита на него, че работата, която той е заявил, че ще бъде извършена, наистина ще бъде извършена. Боби, много ти благодариме за извършените работи. Надявам се скоро много да те наемем. Препоръчваме те изключително много към всякакви други проекти. Здравейте, казвам се Владо. Това е майстора, а това е новия ни покрив. Момчето дойде, направи оглед, видя какво трябва да се смени, къде какво трябва да се направи. Реално покрива ни не беше за цялостен ремонт. И му направиха като тук едната, реално където трябва сложиха нови гради, направиха го изцяло, импрегнираха го отвътре. Покрива е реално с нови дъски, нови градички, импрегниране, направене с дишаща материя отдолу и битумни керамиди. Реално решихме да си направим по-бюджетен покрив, понеже не искахме естествени материали да влагаме в него. Тук тази част, която я виждате, е направена изцяло, понеже стрехата беше разрушена от дървояди, беше направен нов отделен покрив. И реално, понеже беше по-стръмен като скат, момчетата го изградиха и направиха по-полегатичък. Абе куко, общо взето. Много са точни, да знаете, идват един час по-рано на работа. Здравейте! Казвам се Анита Попова и това е къщата в Велико Търново на родителите на моят съпруг. Много съм доволна от Боби, по-точно от неговата фирма Боби Строй, която така добре успя да смени водосточните тръби, както сами виждате, луците и най-вече направиха и хидроизолация на ето тази тераса. Боби, още веднъж ти благодаря от всички нас.